колеги народни представители, току-що приготвихме писмо до парламентарните групи и се обръщаме до колегите от парламентарните групи на ППДБ, парламентарната група на Възраждане, парламентарната група Алианс за права и свободи, парламентарната група на Има такъв народ, парламентарната група на Меч. Уважаеми колеги народни представители, българският парламентаризъм се намира в изключително сложна ситуация. Резултатът от изборите не доведе до ясно мнозинство в Народното събрание, а пътят към консенсус е миниран от червени линии. И тази ситуация се повтаря не един или два пъти, а в 7 последователни легислатури. Време е да спрем антагонизма и противопоставянето, защото хората разчитат на нас и очакват от нас здрав разум, политическа мъдрост и държавническо поведение. Всички ние разбираме, че излъчването на председател само по себе си не е изход от кризата. Математическото мнозинство за избор на пръв сред равни ще ни изкара от един блокаж и ще ни доведе до следващ, без ясни приоритети, зад които е готово да застане това мнозинство. Излъчило председател, няма как да се стигне до реална законодателна дейност, отваря се път за плаващи мнозинства и нелегитимно влияние върху депутати, което може да вкара страната ни в още по-тежка ситуация. В търсене на изход, ние от парламентарната група на БСП Обединена левица каним всички парламентарни групи, които искат да сложат край на кризата в държавата, но и на настоящият модел на управление и на статукво от последните 12 години на разговори. Целта е да бъде формирано едно надпартийно мнозинство, което да застане зад няколко ясни приоритета, а на база на тези приоритети да излъчи и парламентарен председател. Този подход ще доведе до истинско стартиране на работата на Народното събрание. И ще бъде първата стъпка, с която можем да измием срама от челото на българският парламентаризъм. Ние от БСП Обединена левица вярваме, че между нас няма различия, кои са важните неща за българските граждани. Финансова стабилност, създаване на повече справедливост в обществото и решение за кризите, над които сме изправени. Политиката е изкуство на възможното. Нека направим възможното в името на българският народ. Уважаеми колеги народни представители, с избора на господин Силви Кирилов с най-голямо уважение към него, това значи ние, че ние вървим към предсрочни парламентарни избори и служебен кабинет. Считаме, че все още не са изчерпани възможностите за работа на този парламент и за съставяне на редовно правителство. И затова отново издигаме кандидатурата на доцент Наталия Киселова, като човека, който безспорно може да изкара в момента ситуацията, попаднала в безспорна криза и в конституционна криза. Затова ви молим да подкрепите кандидатурата на доцент Киселова, а не да вървим към предсрочни парламентарни избори.